Оказва се, че близо 170 хиляди българи нито учат, нито работят. И ако това ви се струва някакси неголяма цифра на фона на работещото население у нас, то нека ви кажа, че тези 170 хиляди са хора между 15 и 30 години. По-просто казано, деца, които не ходят на училище и младежи, които не искат висше образование и такива, които не работят, защото има кой да ги храни. Разбира се, има и такива, които не могат да си намерят работа, която да е свързана с техните умения. Въпросът тук е, искат ли да се преквалифицират. По темата тази вечер ще говорим с Томчо Томов и Любослав Костов. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много или малко са 170 хиляди млади хора, за които живота практически е спрял, след като нито учат, нито работят. Несъмнено цифрата е значителна сама по себе си, особено когато говорим за млади хора. И последния доклад на комисията от края на миналата година, така наречените NEETs, или младежите между 15 и 24 години, ако не се лъжа, казваше, че България е на второ място по този показател в отрицателната статистика. Единствено в Италия младежите са по-голяма част от тези, които нито работят, нито учат. Така че ние не сме в една доста незавидна статистика попадаме и ми се струва, че това не е за първа година. Всяка година комисията ни казва, че ние имаме проблем с това нещо и може би е време, крайно време вече да ни светне червената лампичка, че трябва да направим. Държавата ти първо ще прави карта къде са тези хора. Господин Томов, знае ли обаче бизнеса къде точно са те и какво биха могли да правят, ако минат някакъв бърз курс за придобиване на някакви умения? Значи, тези хора не са еднородна група. Са различни по отношение на възможностите, които имат, материалните възможности, здравословното състояние, отношението към труда. По принцип, проучвания има много проблеми в начина на регистрирането на заети лица, на работещи. Така че и самата държава, не само бизнеса, не е наясно къде са тези хора. Ама държавата ли трябва да се грижи за тях или инициативата за това да се образоват и да имат някакви умения, които да им помогнат да започнат някаква работа, е въпрос на лична инициатива? Значи по принцип има три аспекта. И държавата, и лична инициатива, да се знае, че вратата към успеха, към живота се отваря отвътре. Първо трябва да инвестираш в себе си, след това да очакваш нещо да постигнеш. А и работодателите, които са изправени пред една задълбочаваща се криза на пазара на труда. В близко бъдеще ще са ни нужни около 120 хиляди работници и служители, в дългосрочен план някъде на 500 хиляди. Аз чета тук една статистика, че една пета от 400 хиляди фирми в България търсят хора. Това е един анализ на Социалното министерство от преди няколко дни. Тоест става дума за 90 хиляди човека горе-долу, които в момента търси пазара на труда. Съгласен съм и с колегата по отношение на това, че вината не е само в едните. Много е важно да кажем, че чисто статистически ние чисто институционално издишаме, защото много хора вече намират работа през онлайн платформи, а не през бюрото по труда. И чисто статистически, като мерим тези показатели, трябва да се замисляме за обикалящата ни среда и колко е динамична тя. Тоест, тези цифри, които цитираме, според вас не са актуални ли? Не, че не са актуални. Както каза и колегата, става въпрос за методологически особености при тяхното изчисляване. Нека го имаме предвид като една удивителна, разбира се, отнасяме се цялото доверие и към Евростат, и към националната статистика, но все пак живеем в динамично време, в което институциите много по-трудно. И не е вината в тях, просто е такова времето. Индустрия 4.0 навлиза много бързо. И най-бързо това се усеща сред моите хора, защото тяхната дигитална компетентност е по-висока спрямо. Добре ли само отрицателния прираст и въобще демографската криза ли е проблема, който ни доведе до тази цифра според вас, господин Томов, или има и други причини? Комплекс от фактори. Естествено, в основата, и това не е само България, в Европа, в света, е застаряването, демографските тенденции и неподготвеността на правителствата да реагират, да върват с дългосрочни политики. Другия проблем е образованието, което ни доведе до това положение. Неадекватността на образованието към динамиката, към промените, към изискванията на пазара на труда, още повече, че към бъдещите изисквания. Третия проблем е семейството, ценностите, отношението към труда. Част от тези хора, казвате, за тях живота е спрял. Те разглеждат по друг начин живота, не така както нищо ние не им се прави. Виждаме. Разбира се,
При наличието на доходи, а тези доходи дори са и по-високи, отколкото и на работещи хора. И откъде са тия пари? Тези пари идват предимно от родители, които изпращат парите си, които са заработили с труд и мъка в чужбина. Както всяка година статистиката ни казва, най-големият чужестранен инвеститор в България са българите в чужбина. Точно така. А защо? Някой запитва ли се на въпрос, защо текущата сметка по платежния баланс всяка година нараства тези пари от чужбина на емигрантите? Нека кажем, че проблемът е комплексен. На първо място аз бих добавил още няколко неща. Сивия сектор. На следващото място отрицателният демографски прираст и отрицателната нетна емиграция и така наречения феномен long life learning или учене през целия живот в България, това нещо е много слабо застъпено и след 20 години професиите, които ще работят нашите деца, в момента не се преподават в университетите. Така че проблема е всестранен, не може само да казваме, че работника не е достатъчно мотивиран да търси труд и да се квалифицира. Да, несъмнено има го и този елемент, но много са размити нещата и проблемът е структурен. Дефектите са дълготрайни, те се наслагват едно върху друго, така че вината е абсолютно във всичко. И добре, как излизаме сега от ситуацията, в която сме с тия 170 000 човека, които Социалното министерство преброява близо? Мога да ви дам конкретен пример. Така наречен Европейски стълб за социални права. Там тези неща се следят всяка година. И ако бъде, както е заявено, вкаран в европейския семестър, сиреч, ако не изпълняваме тези критерии, ще ни спрат еврофондовете. Както сега, ако мине бюджета в дефицит, ни спират парите. Ами ако бъдат заложени социални индикатори, един от които да бъде този, и ни кажат от Брюксел, ако не намалявате всяка година или ако не изпълнявате този индикатор, ние ви спираме парите, съм сигурен, че много хора ще бъдат по-мотивирани да правят прогресивни политики в пазара на труда, а не просто. Въпрос само на политики или на нещо друго? Пак казвам, на много фактори. Как излизаме от ситуацията, ние обикновено реагираме реактивно, а не проактивно, не изпреварващо. Първият проблем, който води до тази ситуация, това е ранното отпадане от училище. И нали имаме програма за задържане? Да, имаме. Програми много имаме. Въпросът е какъв е ефектът, как се изпълняват. Другият проблем е, че около 70% от тези млади хора са хора без образование, без квалификация, без никакви умения. Голяма част от тях са и от маргинализиращи се групи, където родителите не са работили. Изобщо има поколенческа безработица. При тях не стои въпроса за труда. Те намират друг начин за други начини за оцеляване. Доходи. Да, и за оцеляване, включително и сивата економика. Сивата економика. Не бих отхвърлил и престъпността също. Освен поколенческа безработица, има и поколенческа бедност в България. Тъй като ние сме единствената страна в Европейския съюз с понятие работещи бедни. Няма друго така. Добре, предлагам ви да отидем към Ловеч, откъдето нашите кореспонденти подготвиха точно такова видео по темата. Как се справя града с безработицата, колко получават местните хора и трудно ли се намира работа там, да видим. По официални данни, броят на безработните в област Ловеч в края на миналата година е 5559 или с 229 души повече, сравнено с година по-рано. Всичко това се дължи на масови уволнения, случили се във втората половина на 2019 година, закрити предприятия, част от предприятията, чието в лошо финансово състояние, чието работници са напуснали заради неизплатени заплати. Това се забелязва като тенденция не само тук в Ловеч, но и в общини като Луковит, Лугарчин, Ябланица и Летница. Тенденцията започна от месец август, когато бяха подадени тук в Ловеч две уведомления за масови уволнения, които обаче прераснаха в освобождаване на работниците по тяхно желание заради неизплатени заплати. Според Митева, въпреки фалиралите предприятия, има достатъчно предложения за работа. Част от хората дори не се регистрират в бюрото по труда и започват работа, тъй като това са специалисти. Част от тях се регистрират заради големите обезщетения, които получават, на максимума обезщетения, тъй като са били осигурявани на така по-високи суми. И те ще започнат да си търсят работа в момент, в който приключва срока им на получаване на обезщетение. Има обявени свободни работни места. По принцип декември, януари, февруари са по-тежки за промишлеността месеци, но след този период сме достигали до обявени 280-300 работни места в бюрото по труда.
Не на това мнение е Румен Митев. Той е безработен от 3 месеца и търси работа, но предлаганата такава е с ниско заплащане. То няма голям извор по принцип в този град. И така. Като цифра какво очаквате вие да взимате? А като цифра очаквам примерно около 1000 лева. Никъде не предлагат толкова, така ли? Ими, реално да. Проверка на екипа ни показва, че в Ловеч има предлагане на работни места, но най-често за минималната заплата. Аз нямам наблюдения върху други региони в страната като възнаграждение, но по това, което излиза в медиите, Ловеч е един от градовете с най-ниско възнаграждение на наетите лица. Проблемът с ниското заплащане, познат за всеки малък град, остава актуален и ще бъде такъв, докато има хора да работят за малко пари, а липсата на работа в малките населени места ги оставя в този омагьосан кръг. Как да излезем от ситуацията? Така ще продължим и разговора. Къде се разминават обаче очакванията на хората, които започват работа, имат претенции за конкретна сума заплати? 1000 чухме преди малко, вероятно за по-големите градове тази сума е двойна. И реалността. Когато говорим за хора, които нямат умения, които нямат трудов стаж зад гърба си, как се напасва изобщо всичко това? Ами това се напасва от пазара на труда. От тези няма механизми. Кадри. Нали? Всички казват, няма хора. Именно. Но виждаме и една тенденция. Не казвам, че заплатите в България са конкурентни на заплатите в Европейски съюз, но има една тенденция на много ускорено нарастване на трудовите възнаграждения, което не се наблюдава в другите страни от Европейския съюз. Включително чуваме за предложение да върнем българите от чужбина, като им дадем по 1200 лева. Въпросът е дали ще се съгласат тия хора на тия пари. Значи около 50 хиляди имаме върнали са българи за някъде около 4-5 години, 16 хиляди само миналата година, които са се върнали. Те не се връщат за тези пари. Но нещата са пак различни. Но, примерно, много различно е заплащането в определени сектори и в определени региони. Е, със сигурност, IT секторът е така, от най-високо да, платени. И не само. IT сектора, много различни са нещата при хората с професии, с конкретни професии, които имат опит, които са търсени тук. Така че, мерките, първо това е добре, че вече имаме програма, която е насочена и се опитва да връща и да въздейства върху българите в чужбина. Това е добре. Сега, доколко мерките в тази програма са ефектни, ще наблюдаваме ще ги видим тепърва. Доколко обаче на ниско квалифицираната работна ръка ще може да се намери работа? Според вас, господин Костов, защото това не са малко хора също. Не са малко и тук бързам да кажа, че IT сектора е хубаво, всички го дават за пример, но това са едни 30 000 души, на фона на 3 милиона и 200 заети, не можем да го хванем в процент колко е. И защо хората им се разминават очакванията с това, което те искат от заплата и това, което им се предлага от бизнеса? Защото постоянно слушаме от студията и от родните политици как средната работна заплата е в момента 1260 лева, но обикновен работник, като отиде, му се предлага минималната или малко над нея. Мисълта ми е, че две трети от хората, от работещите, не получават средната работна заплата. И до голяма степен те се демотивират от това нещо. Например, в един град Видин е 10% безработицата. И ми се струва, че крайно време икономическия просперитет, от какъвто всички твърдят, че имаме, мисля, че това е безспорно. По всеки ден не се говори как имаме икономически просперитет при това от вече 5-6 поредни години. Крайно време е този просперитет да води до социално благоденствие. Нашата убеденост е такава. А не го виждаме в тези социални показатели. Не само за безработицата. И за неравенствата, и за работещите бедни, и за риск от бедност и социално изключване, ако щете. На върха сме в Европейския съюз. 32% от българите са изложени на риск от социална бедност. И обаче пак се връщаме на тая цифра, че ето 170 000 човека, нито им се учи, нито им се работи. Значи да, обаче, нямат стимул. Това не е просто едно число. Това са 170 000 съдби. Тези хора, предполагам, че всеки един от тях си има своята причина. Аз искам да дам един пример за регион Видин. Мисълта ми, че не трябва да търсим само на едно място проблема. Проблема е сестране и като ни се говори, че сме окей по икономически растеж, по дълг,
по това, че имаме най-високия темп на прираст на работните заплати, трябва да виждаме отражението на тази економическа динамика в социалните индикатори. Те се движат обратно. Ние да се влушаваме по тях, по всичките социални индикатори, които ги гледате в стълба, Европейската комисия, дето ми казва всяка година, ние се движиме обратно. Значи има нещо сбъркано. Явно пари има, но те се преразпределят по неефективен начин. Въпрос на приоритети. Благодаря ви за това участие. Така завършва предаването тази вечер. Темите, които обсъждахме в студиото, може да коментирате на нашата Facebook страница.